Много майки се страхуват, че ако бебето пие от шише, след това няма да иска да се върне на гърда. И това е реален риск, ако биберонът на шишето е много твърд или ако пуска много лесно мляко. Ако се налага дохранване, настоявайте то да се извършва с шишето на Campbell Natural Shape. То е най-ново поколение продукт, който цели да заличи разликата между кърменето и храненето с бутилка. Биберонът му е единственият в порода си, който имитира максимално зърното на майката. То е динамично, меко, разтяга се точно както по време на кърмене. Най-важното е, че млякото не потича, ако бебето не засуче. С него може да сте спокойни, че бебето може да се храни както от шише и след това да се върне на гърда без никакъв проблем.